че в нашата църква, в протестантската църква Нов живот, се грижат помагат на бежанци и даже не знаех къде се намира. Спитах, намерих един колега имам, който се оказа, че от същата църква. Аз знаех, че ходи на църква, но нямах представа къде ходи. Той се оказа, че ходи тук в същата църква, Данчо. Дойдохме заедно с него на една мъжка закуска. Дойдохме с сина ми, приказвахме, но не останахме. Седяхме 2 часа, говорихме, хората извадиха едни библии. Аз казах, че тук вече не е за нас, трябва да си ходим. Те имат работа да ни им пречим и си тръгнах. Но след 1 месец имаше пак закуска и ме поканиха и аз тогава питах сина ми, аз много искам да ида, ти искаш ли да дойдеш? Той каза да. И тогава вече като влязохме и като седяхме, слушахме, говорихме и аз просто като влязох и като видях тези хора пак и като видях Тим, тебе като видях Джордж и бяха още 3-4 от мъжете и всичките ни такива доволни, щастливи, радостни, излъчващи, светещи излъчващи някаква светлина, просто други хора. Не бяха като хората, които бяха на улицата, с които се бяха разминал преди малко. Не ми става толкова, идваше ми като излязох, ми идваше да подскачам. Излязох на улицата и ме огря, печеше слънце, и ме огря слънце и аз в момента разбрах, целият ми живот ми мина така, с всичките ми падания и ставания, точно като по филмите казват, като на лента, но всичко ми мина, детето ми беше до мене, го бях прегърнал. И разбрах, че целият ми път, криволичещ, през пиене, през ставане, през спасяване, през загуби, през печалби, всичко е водило да влеза в тази врата, в тази църква.